с хомосексуални мъже. Ти се снимаш, как позираш, как се стягаш, а хомосексуалисти плащат за да гледат това. Да, точно така. Срам ли те от това? Не. Не ти ли беше гадно от самата идея за това какво правят тези, докато те гледат? Не, защото ти в действителност снимаш клипчето, пращаш го и дотам. Това не е ли опит да се самоизвиниш пред себе си, че тялото ти е било ползвано за мастурбация от хомосексуалисти? В интерес истина не. Кажеш, че е жалко това. Да, аз съм много горделив човек и не бих направил подобно нещо. Ако трябва, няма да ходя на фитнес. Помислиш за неговата постъпка? Аз не я одобрявам. Не одобрявам хората, които разсъждават по този начин. А това е масово. Хората гледат да изкарат някакви лесни пари. С цел да улеснат живота, нямат никакъв морал, никакви морални ценности. Казваш ли му, че няма морал? Казвам му. Но социалните мрежи така са променили хората, искат одобрението на околните хора, които не ги познават.